Защо се спрях всъщност на колата, която взимам? Единствено нещо, което ме притеснява, честно казано, е бензин или дизел. Здравейте YouTube и добре дошли в новия влог. В момента се намирам в офиса на нашата компания. За тези от вас, които не знаят, фирмата ни е OfficeTrend. Занимаваме се с доставка на офис консумативи, офис обзавеждане, техника, периферия, супер много неща. Може да разгледате нашия сайт. В момента ни е супер натоварено, тъй като е декември, както повечето от вас знаят, нали, всички компании, всички общини, общо взето всички наши клиенти чистят бюджети, на всички в офиса ни гърми главата, но това видео ще е позитивно, защото днес ще взема нов автомобил, който чакам с супер голямо нетърпение. Автомобил, който ще взема е Mercedes GLS. И съм супер щастлив. Исках да смена моята кола, която е BMW X5, тъй като вече става на сравнително доста километра, поне за мен, около 80 000 км, 75-80. Аз карам доста, съответно на мен ми е важно колата да е в гаранция, да е reliable. Време е да я смена, иначе много се обичам, много ми харесва, имам супер яки спомени с нея, но вече е време за нейната смяна, така че имаше няколко различни алтернативи на автомобил, който исках да си взема. По принцип душата ми иска 911, но може би това не е най-добрата семейна кола, която човек може да си вземе, въпреки че гледах един клип в YouTube, който един човек обясняваше как това е наистина перфектната семейна кола, което пуснах го на Гери, но някакси тя не възприе тази идея. Ниска е, двуврата е, сърцето го иска, но някой ден просто това ще е трета кола. Другите алтернативи бяха Porsche Cayenne, BMW X7 и съответно GLS-а. Ходих на тест драйв на различните коли. Честно казано, X7-цата доста ме кефи, но е супер идентична с моята към момента. Вътре в интериора почти няма абсолютно никаква разлика спрямо X5-цата. Отвънка да, по-голяма е, изглежда по-агресивна, съответно кефи ме, но ми се щеше отвътре да е някакси нещо по-различно спрямо това, което съм имал до момента. Cayenne, готине, но там двигателите са доста по-големи, има плъгин хибриди, които не са лоши, но модела, който мен ми харесва е Porsche Cayenne Coupe, съответно там багажника е доста по-малък, задните места са по-малки, доста по-спортен автомобил, което като цяло ми харесва, но не е най-практичният отново за семейен автомобил. Ние имаме малко дете, така че това е доста важно да има пространство, имаме куче, имаме котка и като тръгнем някъде е важно да мога да побера абсолютно всичко в колата. Тест драйв всичко супер, но там може би ценово е доста по-голяма разликата спрямо X7-цата и GLS-а, така че за момента, ако ще е 911 идните години. Защо се спрях всъщност на колата, която взимам? Доста ми харесва, тъй като е много голяма, икономична е, което за мен е важно, тъй като пътувам доста, особено откакто имаме и офис в Пловдив. Доста често се налага да пътувам до там, имаме и доста идеи за разрастване на още офиси в България. Пътуването ще става все повече и повече. Вариантът, който аз се спрях е 350 дизел, 330 коня, доста икономично за града, за извънградско. Голяма кола е луксозно изживяване да я караш, което мен ми допада доста. Не е спортна кола, не е агресивна, но мога да кажа, че е точно това, което търся. Хората от Silver Star бяха супер точни, супер бързи. Днес е петък. Аз
отидох в понеделник до шоурума да направя един тест драйв, така че всичко се случи доста бързо и голяма благодарност и на нашите партньори от Unicredit, защото и те действаха светкавично. Това да правят всички документи за ден-два. Наистина аз съм впечатлен и благодаря на всички. Това са различните варианти на автомобили, между които се чудех. Разбира се, минах и през вариант за лимузина тип 7 серия или S-класа, но просто за мен е важно да имам високо проходим автомобил, защото постоянно, когато ходя по срещи, има места, на които се качвам по тротуари, по поляни, където се сетите, така че колкото е по-висок автомобила, толкова по-голямо удобство има за мен, защото не го мисля. Преди си спомням, като имах C-класа, просто всеки бордюр, малко по-висок да го кажем, имаше отдолу чукнато, отрано и така нататък, докато надявам се сега да няма този проблем. Единствено нещо, което ме притеснява, честно казано, е размера на колата, защото, както повечето от вас знаят, това е наистина много голям автомобил и за центъра, до който ми се налага да ходя сравнително често. Не знам как ще се случват нещата с паркирането. Наистина колата е много голяма, по-голяма от хикс-петицата, по-голяма от всичко, което съм карал до момента. Дълга е, широка е. Та всъщност това е хем плюса на автомобила, хем до някъде и минуса, който мен ме притеснява. Дали ще ми е удобно да карам из тесните улички, които всъщност в София са не малко. Става време да тръгваме към Silver Star. Заповядайте, документите стават за вас, нашите копия в нас и общо взето не това е нещо специално, а тая кутия. Заповядайте. В нея се крият всичките неща, които касаят пряко автомобила. Едно благодарствено писмо, че избирате нашата марка и да, това, което отваряте в момента на тема сервис. Всичките телефони и начини за свързване с нашия сервис са описани в този свитък. Отдолу двата ключа, не единия, вече двата са във вас. Едно подаръче от нас ключодържател и документите с първоначален технически преглед, който важи 3 години на една. Супер. Застраховката и малкият талон на автомобила. Много хубаво кутия. Да ходим към колата. Хайде. Правим една бърза обиколка около колата и след това вече влизаме навътре. А всъщност Black Diamond, какво точно включва пакета? Тези колела, 23 инчовете джанти. Цяло имаме такъв доста монохромна черна визия. Така популярната фраза Chrome Delete или иначе казано в случая тъмен хром. Тази решетка в стандартния Night пакет се предлага, но в комбинацията с тези отгоре Dark Chrome дръжки няма, така че така изглеждаща колата означава Black Diamond. Резервната гума е тип Space Saver, което означава, че тя не е надута, имате компресор, че ако ви се наложи да я сменяте. Ако гаража, понеже колата е доста висока, така или иначе, е по-нисък, има риск да се удари в рамка на врата, таван, канализационни тръби или нещо друго, можем да си настроим вратата да слезем една идея по-надолу. Едно бързо подритване напред-назад. Да. Супер. Затова имаме и звук, така че да ни предупреди. Камерата е скрита под капача, така че тя не се цапа, няма измиване, тя изкача долу и е чиста. Също нещо характерно за Black Diamond, това е напа салон. Тоест най-високото изпълнение на тема кожа. Електрически седалки и вашата кола конкретно е в конфигурация с подгряване отзад. Но можем да го наречем специално това, което сега ще ви дам. То също е част от пакета Black Diamond. 0,35 каратов диамант. Black Diamond. Да. Заради този обърнат шеф с времето, когато кожата като естествен процес се смачква, тя остава опъната. Имаме естествен фурнир като декоративен елемент, така както ние го наричаме. Обшито табло.
контрастен шеф до известна степен и тези така характерни дръжки за GLS. По-черков момент при тази кола, защото влизаме в нея и си казваме, тия дръжки какво правят тук? Всъщност в момента, в който затвориме вратата, най-инстинктивното нещо е да се хванем за тях. Така че това е нещо много яко. Аз между другото на тест драйва и аз. Нали? Тук са ви изкарани настройките на климатика, всички други символи най-вероятно са ви познати. По-непознатите вероятно би бил този бутон, т.е. за синхронизация между лява и дясна зона. Това, което сега ще направим е да пуснем колата на контакт. Едно натискане ни светне дисплея и второ натискане, докато имаме сигналните лампи. Всичко са сензорно. Средите, т.е. всички леко фрезовани потънали части във волана, да, са сензорни, всичко останало е с реална капацитивна функция, т.е. бутона потъва и се натиска. Долния, в който прочитаме сет плюс и сет минус, е за темпомата, круиз контрола. С едно докосване вмитваме радиото, с продължително докосване на волана активираме или деактивираме асистента. Това всеки път така да се прави, когато се качва? Да, освен ако не успявате, аз лично не успявам да запазите всички правила за движение на тема скорост. Разбира се, че успяваме. Вие успявате, да. Това е прекрасно. Бутона горе-ляво, ето тук, рез, прави рестарт на последната настройка на така наречения автопилот, а пък този бутон го разви страни. Тази кола има ли функция в задръстване? Да, просто имате един 30 секунден толеранс, който ако колата седи повече от тези хик секунди в покой, се изключва от сейфти гледна точка системата. Съвет на тема Soft Close. Удачен вариант тази система да се ползва. Не е добре да тряскаме вратите. Този автомобил е оборудван с Burmester саунд система, така че това е нещо готино. Това, което вероятно би ви пречило, е това и това до него. Така че мога да ги изключвам. Можете, да. Имате Active Brake Assist, нали, което е всъщност най-смисленият асистент. Този, който ни пази от проблеми отпред, дори и отзад. Тоест имаме по 2 лидара в всяка една от диагоналните страни долу в броните. Отиваме в комфортното меню. В комфортното меню отиваме, по-скоро вече сме там, седалка, кинетика на седалката, пускаме го. Всъщност вашата седалка в момента започва да извършва тия движения. Тръгваме от тук затина. И сме решили, че така ли че колата ни е безкрайно икономична. 90 литровия резервоар ще стигнем преспокойно там и няма да спираме. Това е много странно. Да, така че човек да не се схваща. Отварянето на предния капак е посредством червена дръжчица пред левия ви крак, ниско долу, в ляво от емблемата повдигаме малко от предния капак, така че да ни се освободи механизма. Штрак. 3-литровия мотор не е V-образен, естествен карбон. Това, което ви трябва тук, всъщност е едно единствено нещо и то е течността за чистачки. И масло, след една година. Между 15 и 20 хиляди. Друго нещо важно, капака е алуминиев. Какво значи това? Не го натискаме, защото деформирали се, почти няма изправен. Пускаме го от някаква такава височина, 10-15 см, тя се само затваря. Така че тия облягания на капака, не. И тази Dark Chrome решетка, която е жестока. Наистина много добре и много отваря автомобил. Сега е редно да ви питам, ако ви имате някакви въпроси, нещо, което бихте искали да уточним. Нещо, което не сме коментирали, нещо, което сте гледали, пък не сте разбрали как точно работи. За момента мисля, че просто искам да покарам вече. Редно е, да. Редно да покарам вече, да. Да видя как се държи на пътя. Нямам търпение. Любимата ми дума за този двигател е еластичен. Еластичен? Да. Какво е твоето мнение? Бензин или дизел? Зависи как караме, колко караме и какво караме. Защото ако караме малка градска кола, да бъде тя дизелова е излишно. Когато се качиме на такъв тип машина, абсолютно окей тя да бъде дизелова. Стига да прехода ни да не е от Фритьоф Нансен до другата страна на НДК. Много благодаря. Благодаря и за експресната работа на целия екип. Аз това по-рано във видеото споделих, че понеделника бях тук. Да, вярно е, да. Нямах идея какво точно искам и вече ще тръгвам с новата кола, така че наистина много благодаря на целия екип и както и ние. Съм много щастлив. Радваме се да го чуем.
Благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала, оставете един коментар и очаквайте още много яки видеа. Чао и до следващия път!